молекула, атом, който с течението на събитието го разхвърлят насам и на то, да се забравя, че човека не е атом. Че човек е звено от една верига, която идва от миналото и трябва да продължи в бъдещето. Защото както нас са ни създали, така и ние трябва да създадем. Да оставим след себе си това, което това е нашия дълг към обществото, към рода, към родината, към всичко това нещо. Всичко това трябва да се обезличи. И бих казал, отвратителното е и този вече процес, който не започва вчера фактически това, което наблюдаваме сега с учениците, това е поредната атака, поредният, бих казал така, опит за един качен скок в това отношение. Обезродяването на българина, обезбългаряването на България. Ето това е фактически това, което наблюдаваме. И това е срамно и тези Киряк Стефчовци, всички този слугинаж е просто отвратителен. Аз ви предлагам още сега да прочетем от един учебник по история за трети клас няколко текста и после да ги коментираме. Пак ще коментираме и това, което се случва в програмата по литература. Ето тук на 48 страница цар Симеон е водил продължителни войни с Византия, но те не оставили трайни следи в българското минало. Това е един текст. Вижте, той просто срамно да ги човек тези неща. Погледнете как се обезродяват българите. Това е трети клас. Значи още от трети клас се започва обезродяването на българските деца, за да нямат памет, за да нямат съзнание, за да нямат с какво да се гордеят, за да може да се казва, като станат там 10-ти клас,